Ако и на вас ви е трудно лятото да ядете месо и храни богати на протеин, всъщност има причина за това. Затова останете до край, за да видите какво ще си приготвим днес, което ще е решение на този проблем и със сигурност ще е една много вкусна рецепта, която не искате да изпуснете. Това, което ще ни трябва за рецептата и това, което сме си приготвили, всъщност е една паста, която в случая аз ще използвам паста, която е направена от нахут. Тук в тази рецепта може да използвате каквато паста вие си решите. Не е задължително да е такава. Просто в този случай тази паста е доста по-богата на протеини. Естествено, главният герой на нашата рецепта и в соса за пастата ще бъде месо, и то именно пуешко месо, защото използвайки пуешко месо или други такива меса, които не са толкова мазни, като пилешко, да кажем, или риба, ни улеснява да си набавяме достатъчно количество протеин и ни е много по-лесно да приемаме такъв тип меса през лятото, когато на нас ни е горещо. Защото причината да не ни се яде толкова месо в горещите дни е именно заради термичния ефект на протеините. Знаете, че месото е главно протеини за нас, разбира се, има и други хранителни вещества, но той е главният герой и главният виновник за това да си набавяме протеин по някакъв начин. А протеините изискват много повече енергия от нашето тяло, за да бъдат преработени и за тяхното храносмилане. Съответно, тази енергия за нас и не само за нас, енергията означава топлина и на нас ни става дори още по-горещо, когато се храним с такава храна, което е напълно нормално. Обаче, няма как да изключваме протеините от диетата си за толкова дълго време през целия период на лятото. Затова има решение в такива случаи. Най-напред ще започнем с това, че аз имам пуешко месо, което е от бут. Тук може да използвате и пилешко месо. И това месо ще си го смеля на кайма, така да се каже. Ако имате кайма, която е от такова месо, е перфектно. Тоест няма нужда да си я мелите сами. След като месото ни е готово, ще ни трябват също зеленчуци. Аз съм си приготвила тук един лук и един морков, който е измитил белен. И тези зеленчуци, вместо да ги режа сега на ситно, ще забързам малко процеса. Като отново ще си ги смеля тук, защото ми трябва да са нарязани много наситно. Правим следното. Ето ни ги и зеленчуците, които са вече накълцани наситно. Освен тях, в рецептата ще участват също и малко гъби, защото на мен ми харесва и така се увеличава обема на ястието, а пък калориите всъщност са много малко, защото гъбите са много нискокалорични. Подправките, които ще използвам, ще оставя долу в описанието. Една от тях е пресен босилек на листах, който съм приготвила тук и той на мен лично много ми харесва. Ако сте гледали едно от предните ми видеа с паста с сос от босилек, знаете, но ако не сте го гледали, просто трябва да го гледате. Въпреки това, останете до края, за да видите тази паста. Другото, което ще ни трябва също е и доматен сос. Аз тук съм взела такъв от консерва, може да не стържате пресен домат, няма проблем. Най-напред, понеже пастата се вари бързо, аз само ще загрея вода в каната и докато водата ми се завира в каната, аз ще си направя соса, защото това месо се готви много бързо. Единствено, което не съм си нарязала са гъбите, но сега ще го направим заедно. Загряваме си тигана. Сега в него ще сложа съвсем малко мазнина. Изглежда ето така. И сега изчакваме да загрее мазнината и си слагаме зеленчуците да се задушават. Ето това е доматения сос. Толкова вкусно мирише и е толкова вкусен. Просто щеше ми се да може така през екрана да усетите пресния босилек. Прибавяме и него.
Сега е време да сервираме пастата. Ще разделя на порции. Между другото, в това пакетче има 250 грама сурова паста и честно да ви кажа, тая паста от Нахут не е най-вкусното нещо, което съм купувала. До сега, понеже съм купувала паста от леща и реших, че тази ще е долу-горе същата. В смисъл, като че ще има добър вкус като нея, ама да. Хубавото е, че сосът е много вкусен и то много вкусен, затова ще замажем положението. Сега разделям си пастата на... Аз ще разделя не на 3, а на 4. Така предпочитам, за да има повече сос, по-малко паста. Така че тук си сипвам около 130 грама от сварената паста. Между другото, количеството естествено се увеличава като грамаж. Затова ако ще си разделяте, просто ще трябва да измерите след като е готова, а не като е сурова. И сега си сипваме и от соса. Целият сос също го разделям на 4 порции. Една порция паста с сос излиза около 300 калории, което е лудост. В принцип една обикновена порция паста с свинско месо, с свинска кайма и с нормална паста излиза около 600, което е наполовина. Отгоре си слагам много малко басилек и за украса е за това, че ми е много вкусен. И може да започваме да ядем. Мисля, че се получи просто перфектно. Сега ще тестваме заедно. Това е наистина много вкусно. Лично на следващия път ще пробвам да я направя с паста от леща, защото тя има много по-хубав вкус. Този вкус на пастата от Нахут е леко, бих казала, че е по-скоро неутрален, обаче не ми харесва чак толкова много, колкото пастата от леща, защото аз в принцип обичам повече леща, но да, това е въпрос на вкус. Може да пробвате с каквато паста вие искате. И между другото, в едно от последните ми видеа в Instagram може да намерите рецепта, която също е много подходяща за лятото и за моментите, в които ни е трудно да ядем всякакви видове протеини, най-вече месо, така че може да ме последвате и там. Оставям ви тук Инстаграма ми, в TikTok, в Instagram и в Facebook може да гледате по-кратки видеа с рецепти и други забавни неща, не само храна и готвене. Ако тази рецепта ви е харесала, може да я споделите с някой ваш приятел. Може да харесате видеото, естествено. Да оставите в коментар дали бихте я пробвали, дали сте пробвали такава паста или някаква друга алтернативна, която е, да кажем, от Нахут, от леща, от нещо каквото и да е. Да ми пишете в коментар, защото ми е интересно. Много ви благодаря отново, че гледахте. До скоро!